Добре, всички ли имаме проблеми с родителите си? Да. Всички ли сме травмирани от родителите си? Да. Добре, как ще се справим с това нещо? Здравейте! Работещата жена, майка, съпруга, проблеми и решения в нашето съвремие. Това е темата на днешния подкаст Антония говори. Днес на гости ни е една много интересна личност, Александра Алгафари, психолог, психотерапевт. Здравей, добре дошла. Здравей, добре заварила. С теб можем да си говорим за всякакви неща и по всякакви теми, необятни, но предлагам да се фокусираме върху тези. Работеща жена, майка и съпруга, проблеми и решения. Ще направим един публичен сеанс и аз ще се подложа от професионалист на него. Добре, може да опитаме. Сесията обикновено е 50-60 минути и съответно за няколкото минути, с които разполагаме, надали ще можем да влезем в кой знае каква дълбочина, но колкото и ти си позволиш, разбира се. Като във всеки един момент, в който не ти е окей, винаги можеш да кажеш, че искаш да Може би трябваше да си сменим местата, аз да съм на диванчето. Сменяме ли? Добре. Вече си разменихме местата, аз съм си вкъщи с дигнати крака на дивана, срещу мен имаме психотерапевт и вече съм на публичен сеанс. Здравей още веднъж. Тук е много удобно, само да не заспя. Не бой се, ще те държа будна. Добре, нека се върнем да изясним няколко понятия, тъй като аз споделих сега, когато се запознахме с теб, че всички знаят, че аз съм юрист, обаче смятат, че съм адвокат и ни е много ясно как стоят нещата, т.е. какъв адвокат съм и така нататък. Вие във вашата професия го имате същия проблем. Каква е разликата между психолог, психотерапевт, психиатър? Знам, че психиатър е най-страшното нещо. Обясни ни, моля те, и кажи ти какво си точно. Може да не е най-страшното нещо. Психиатъра... Може да е най-полезното. Може да е най-полезното и психиатър всъщност е лекар, който е завършил медицина, но е специализирал в психиатрия. Това е човек, който изписва лекарства, но той не прави терапия. В това отношение терапевтите можем да сме по-страшни, защото ние ровим в проблемите. По същия начин като юриста, психолог е човек, който е завършил психология в университета. Може да е бакалавър психология и оттам нататък да няма кой знае каква представа какво да прави с живия човек, като дойде и седне на диванчето. И да е много опасен дори. Психотерапевта обаче е човек, който е минал през някакво обучение, през конкретна школа. Той вече е минал през дадена теория психотерапевтична, може да е психоаналитик, защото хората бъркат. Мислят, че всички терапевти са психоаналитици, но това е една от школите. Да. Аз, например, съм неорейхиански аналитичен психотерапевт или иначе казано психотелесен терапевт. Това означава, че в психотелесните школи ние работим не само с това да си говорим с човека, но работим и с тялото. Защото много от преживяванията остават заключени като емоции, които са недопреработени и те се преживяват на чисто физическо ниво. Ума, душата, тялото, това всичкото са страни на една и съща монета. Защо дълго време беше срамно да ходиш на психоаналитик или психотерапевт и сега напоследък е дори модерно? Защото хората си мислеха, че трябва да си луд, за да отидеш на терапия, че трябва вече да е някакъв супер кризисен момент, в който очевидно изобщо... Едва ли не е пред депресия, самоубийство и тогава само. Да, евентуално. Пък и много хора си мислеха, че, да кажем, хората с шизофрения ходят на терапия. А хората с шизофрения по-скоро ходят при психиатър. Биха могли да работят и с терапевт, но там има нужда от медикаментозно лечение и такава подкрепяща терапия. Да, вече е по-сериозно с докато някак вече напоследък на хората им става ясно, че когато имат някакъв физически проблем, отиват на лекар. Добре, да, когато обаче имаш емоционален проблем или поведенчески проблем, с който колкото и да се опитваш сам, явно не се справяш, добре е да отидеш на терапевт. Нашето поколение, пък и предишните, така са възпитавани, че психичното здраве въобще не е разглеждано, дали има нужда въобще да говориш за него, а то почти всеки човек има нещо, което трябва да отработи, да реши. Всеки би могъл да отиде да научи нещо ново за себе си. Това не значи, че всички задължително трябва сега да напълним кабинетите на терапевтите. Има си периоди, в които имаме нужда от подкрепа. Аз самата съм ходила години на лична терапия, което от една страна ми е изискване, за да мога да завърша като терапевт, но разбира се, че аз имам самата нужда. Аз ако ще работя с някого, е добре да съм си оставила собствения багаж, за да не му го прехвърля. Представи си, че сядаш срещу мен с проблем като моя и аз не съм го решила. Зрители са забелязали, че ти се казваш Александра Алгафари, която е много известна фамилия. През моите очи, твоята майка Мадлена Алгафари е първата популярна психоаналитичка в България. Психотерапевт, да. Полезно, пречи, помага, какво повече. И двете със сигурност. И благословие, и проклятие. Със сигурност съм изключително благодарна, защото имам възможността
при всички положения да тръгна от едно стъпало по-нагоре. Има го, разбира се, и проклятието на това да имаш терапевт вкъщи, който от малък да те наблюдава и да се опитва да прави нещата правилно. За някои работи със сигурност е помогнало, за други е спестило, може би, опит, от който пък съм имала нужда. Така че помага от гледната точка на това да знам от по-рано с какво искам да се занимавам. Да имам прекрасен специалист на едно обаждане разстояние, да се посъветваме. Или най-малкото родител, с когото да си говорим за нещата, с които работим. Според и мен да се разбираме. Невероятно много плюсове има по-скоро. Много е хубаво. Да. Защо напоследък вашата професия става все по-популярна? Защото аз лично смятам, че хората са много стресирани и самотни. Знаеш ли, покрай пандемията всъщност се отключи огромен интерес. Първоначално си мислехме как ще бъде вероятно отключени панически атаки или хипохондрични кризи, или че човека просто се е стресирал покрай това, което се случва в света. Изведнъж се оказа обаче, че като света притихна, изплуваха проблемите, с които хората към този момент явно не се бяха занимавали с тях. И започнаха много повече да си задават въпроси за вътрешния свят. Забеляза ли, че зачестиха разводите? Изведнъж се оказва, че семейства, които много дълги години са били заедно, те не са се познавали, просто защото си останаха вкъщи и се опознаха. Да, имаше доста раздели, защото ако хората са прекарвали много време отделно в работа, занимавка с децата, някакви други занимания, изведнъж като им се наложи да останат къщи и като че ли установиха, че вече не си пасват по същия начин. Да. Егото, защо всички говорят за това его, че трябва да го потиснеш и е нещо лошо? Аз пък не смятам така. Защото не мисля, че го разбират и като че ли почват да си битуват вече няколко различни термина, които означават различни неща. Ако си го гледаме от гледната точка на психоанализата, егото просто е онзи набор от защитни механизми, които използваме, за да можем да се впишем в обществото. То е изключително необходимо. Ние сме социални животни. Да, иначе все едно, като ни кажат, потисни си егото, защо трябва? Тоест аз трябва да се съботрека, за да съм угодна на някой друг. На мен така ми звучи. Права ли съм? Да, това е тази втората част, втория термин его, което трябва да бъде убито, трябва да бъде потиснато, трябва да му се запуши устата. Тоест да си бъдеш човек без самочувствие. Да си човек безличен, който да няма желания. Разбрала съм нещо психология. Разбира се, лекарството е в дозата. Така че никоя крайност не е здравословна, но има нещо, което се нарича здрав егоизъм. Да. И това означава, че ако аз не се грижа за това моите потребности да бъдат задоволени, много здраве от арменския поп някой друг да се сети за мене да ми ги задоволява. В тази връзка отиваме веднага логично към така наречените компромиси при мъжко-женските отношения и това на какво се крепи вашия 40 годишен брак? На взаимни компромиси. Ами добре, вие ако сте нон-стоп в едни взаимни компромиси, всеки нещо се отрича, компромис, аз въобще не съм с тия компромиси. Може би съобразяване, но това с компромисите, аз не искам да правя компромиси цял живот. Компромисите е ясно, че няма как без тях и най-малкото от сорта на ходи ни се на почивка, сега на мен ми се ходи там, пък на тебе еди къде си, ще трябва да намерим някакъв вариант, за да отидем все пак някъде заедно. Нека компромисите са такива, които да не са с моята същност. Да не е аз съм принципно такъв човек, но сега ще спра да бъда или ще се потисна. Настъпя себе си, за да може все пак да съм женена за този човек. Как да доведем до знанието на нашия партньор, че той има проблем, като той категорично отказва да го види? Не можем. Всъщност единственият начин, по който можем да провокираме промяна у някого е като почнем ние да се променяме. Като започнем ние здраво да си поставяме границите, започнем ние да ходим на терапия, ние да дадем пример. Често изискваме някакви неща от другия, които не сме готови ние да дадем. Да. Така че преди аз да имам претенция към другия, да си дам сметка, аз дали съм този партньор, който всъщност искам да срещна. Добре, всички ли имаме проблеми с родителите си? Да. Всички ли сме травмирани от родителите си? Да. Добре, как ще се справим с това нещо? Като започнем да си задаваме въпроси и като спрем да обвиняваме. Има едни части в нас, вероятно едни детски части, които имат право да са им ядосани. Имат право да обвиняват. Само че това не става като отида при мама, размаха ми пръсти и кажа: ти ми съсипа живота, когато еди какво си. Заради тебе съм такава. Тоест аз съм сбъркана, защото ти беше лоша майка. Пак не поемаш отговорност, че ти можеш да се промениш, майка ти е виновна. Точно така, прехвърля се отговорността. Добре, окей. Идвам, обвинявам майка ми и оттам нататък какво? Не мога да променя миналото. Затова това, което е важно да направим е да изразходим емоциите, които не са изразени,
в терапевтичния кабинет, вкъщи, да креща в гората, в колата, някъде, да ги изразходя. Много хора ги изразходват, като повтарят същите грешки върху децата си и партньора си. То не е изразходване на вашите емоции, но да, често се случва това. Да, нещо, което съм забелязвала, дете на алкохолици, търпяла насилие в семейството и е казал, никога няма да бъда като баща си, става абсолютно същия. Точно, дори това, като повдигаш конкретно за алкохолизма, много трябва да се внимава, защото има една такава наследяемост, която хич не е задължително да бъде генетична. Там често тя е поведенческа. От лоялност към родителя ми, повтарям това въпреки, че това те е довело до страдание, ти си същия. Пък и това съм видяла като механизъм за справяне. Откъде да имам друг механизъм, ако това е нещо, което съм виждала. Така че за да довърша дори това как решаваме този проблем с родителите, отивам някъде да се уча на нещо друго и не очаквам, че някой друг ще ми го даде, защото често влизат хората в партньорски отношения и очакват сега, че партньора им трябва да даде това, което мама или тати не са дали някога. Да. А работата ми е аз да стана тази майка за себе си, аз да стана този баща за себе си и да започна аз да се грижа за това вътрешно дете, защото тогава ставам цяла. Не ти ли прави впечатление, че има една лекота на тръгването? На Запад е много модерно да се говори за co-parenting. Нали, всъщност, колко е лесно, не се харесаме раз и си тръгваме. И в повечето случаи това са хора с възможности, които могат самостоятелно да се издържат и финансово и да бъдат самостоятелна кариера, личности сами по себе си. В един момент те се събрали, направили са дете, масово не се полага старание да се съхрани това семейство. Мисля, че това е бича принципно на времето, в което живеем. Прекалено големия избор. Можем да си сменяме партньорите, както си сменяме телефоните, както си сменяме дрехите. Точно, новия модел дойде. Да, айде следващия. То, виж как много хора днес се запознават с някаква апликация, в която наляво надясно, и което не значи, че тези апликации не работят, но по каталог е много лесно в момента, в който нещо не се получава в отношенията ми. Бам, вадя каталога и наляво надясно, докато си намеря новото местенце, на което да се закача. Когато жената е амбициозна и гради кариера, това пречи ли на останалите й функции като майка и жена? И също така има въпрос, амбициозната жена проблем ли е за хетеросексуалния мъж? То по принцип за хомосексуалния няма как да е проблем, защото не е интересно. Но... Може да иззема работните места и да му е проблем, не знам. Хетеросексуалният мъж няма проблем с амбициозната жена. Хетеросексуалното момче има проблем с амбициозната жена. Разбира се, обаче зависи и до каква степен и така ще ти отговоря и на другия въпрос. Като говорим за амбициозната жена, какво си представяме? Понякога си я представяме като една дива амазонка, която е нон-стоп с костюма на работа, тя не се прибира вкъщи, постоянно е с телефоните в срещи. Това не е здравословно. Нито за нея, нито за децата и нито за отношенията й, изобщо за живота й, защото е една крайност. Нито една крайност не е полезна. Ма това не е полезно и мъж да бъде в тази версия. Който и да било човек. То не е човешко просто. Някак е противоприродно. Няма нищо лошо в това една жена да има желанието да има свой бизнес. Или да е някъде в друг бизнес да се катери по стълбичката. Стига обаче това да е в хармония с останалите части от живота. Кажи ми тогава какво мислиш за еманципацията, защото аз ще ти кажа, аз това мисля, тъй като в моят подкаст аз винаги си казвам мнението по всички въпроси. Аз съм против. Въпреки че съм толкова амбициозна, аз мятам, че ние с тази еманципация така си вкарахме автогол жените, че просто си разкатахме играта. Защото всичко отколешно женско си ни остана, плюс ни се добавиха мъжките работи. А при мъжете, каквото си беше, то си остана. Те не иззеха нищо от женските функции. Пак ще го кажа, явно някакси това е тук темата на днешната ни среща, че лекарството е в дозата. Еманципацията от гледна точка на това, че ние не сме предмети за продаване вече. Имаме право да гласуваме. Имаме право да си преследваме мечтите. Може жена сама да живее, сама да се издържа. Това са прекрасни неща. Проблема обаче е, че като махалото много дълго време е било в едната крайност, като се люшна в другата и отиваме в един момент, в който жената сега ще работи на 4 места. Аз съм млада, независима жена и мен мъж не ми трябва. И ако мъж ми отвори вратата, ще го осъдя, защото са ми разказвали такива истории, особено в по-северните държави. Да. Аз съм имала такива случаи, в които мой приятел отваря вратата на жена и тя се обижда. Как е възможно? Аз лично смятам, че жената трябва винаги да бъде жена с каквото и да се занимава. Ние няма как да сме целомесечно на педала по един и същи начин, както би могло да бъде при мъжете, където нивото на тестостерона е горе-долу равномерно за така по-дълги периоди време. Ние имаме менструален цикъл. Същото в различните фази на този цикъл ние сме с различна енергия. И твой съвет е че жените могат да бъдат жени с техните слабости, превръщайки ги в сила, а не да вземат функцията на мъжете и да тропат по масата.
Да, може би това е нещото, че да, трябва да сме равни като права, равни сме като възможности, равни сме като заплащане за една и съща позиция и в интерес на истината можем да сме изключително благодарни, че живеем в България, защото България е една от държавите на топ местата в света по равенство от към заплащане между мъже и жени за една и съща позиция. Това колко жени има на ръководни позиции. Включително преди няколко години имаше една статистика, че в IT сферата 51% от менеджерите са жени, което ще рече даже повече от половината с малко. И майчинството при нас тук е нещо, което никога не трябва да се променя, защото това е важно, за да имаме здрави следващи поколения. Да. Така че да сме равноправни, но не сме еднакви. Равни, но не еднакви. Има ли в крайна сметка типаж на харесване? Бих казала, че да. Сега тези, които са много очевидни, те по-скоро типажа им включва нещо във външния вид, за да е толкова очевидно. Но обикновено да. И ако се върнеш назад във времето... Има логика между партньорите. Ето ти част от сеанса тогава. Ако се върнеш назад във времето към партньорите си, какво виждаш общо между тях? Така погледнато нищо. Обаче, ако ме накараш, ако си поговорим повече без камери, мога и да намеря някаква обща тенденция. Но така сега погледнато нямам. Но си има обикновено някакви качества, които са свързани с да харесваш някой, примерно, който е по-нахакан. Защото, примерно, вариант едно, или прилича на тати, или тати изобщо не е бил такъв и съответно аз имам нужда от това, защото ми е липсвало. Обикновено са двете крайности. Или избирам същото и го повтарям, или намирам обратното. Да. Твоята професия е толкова популярна, че в момента има и навсякъде в социалните мрежи. Много твои колеги правят видеа с съвети, които са безплатни или пък обратното. Са платени семинари, курсове. Ти самата дори имаш платформа за личностно развитие, правиш ретрити, workshop-ове и то в чужбина и то на много хубави места. Моля те, разкажи ни за тях. Да, върнахме се тук преди 2 седмици някъде от Нова Зеландия, където правихме workshop. Някой от тях работя и с майка ми, там бяхме заедно, но сега ми предстои такъв през ноември в Бали, където ще водя аз с още една партньорка, която е йога инструктор. И ще го напаснем доста хубаво с енергията на мястото, като темата е да се научим да пускаме контрола и да се доверяваме. Това ни е другия проблем, мой също. Той е много масов. Да. Workshopите представляват няколкодневна интензивна терапевтична работа, като биха могли да бъдат и в България, но пак отиваме някъде и в продължение на няколко дни се преживява от сутрин до вечер. Не са лекции, ами са по-скоро тип игри, ги наричат някои хора, в които отработваме голяма част от травмите си. Да. Хубавото е, че като сме някъде по-далече, се откъсваме от ежедневието си и можем наистина да се отдадем, да се впуснем в процеса. Такъв тип преживявания са много хубави, но е добре да са си съпътствани от допълнителна работа, която може да е лична терапия, индивидуална, защото иначе, отиваш за 5 дена, уж променяш нещо, обаче е хубаво след това да бъде интегрирано. Като друг вариант е, да кажем, това, което аз стартирах, Giant Tribe, е такава платформа за личностно развитие, която всъщност е единствената по рода си за сега в България. Ти си иновативна, да. Да, тя е с видеокурсове, в които има също такива преживелищни опити, сякаш доближават се максимално до това, което правя в кабинета. Сякаш съм срещу теб и ти водя някакво преживяване. Но има и по 2 пъти в месеца онлайн групови срещи с мен, работим заедно с хората и най-хубавото е, че има и общност, където себеподобни могат да се намират. Не е толкова самотен. Ти го разграничаваш. Отделно работиш с всяка една дама или в повечето случаи предполагам, или има и мъже? Има и мъже. Не е насочено само към жени, но разбира се, жените са повече, просто защото за тях е по-типично да се интересуват от такъв тип материя. Да, и все пак личностно израстване, защото за мъжете това, при тях 1+1 е 2, не ме занимавай. Слава Богу, мъжете доста вече се отварят. Добре, защо в България повечето жени прилагат терапията вино с приятелки? Например, моята най-добра приятелка ме познава прекрасно и според мен би могла да ми помогне, познавайки ме, много повече от доста сеанси при много психотерапевти. Приятелите са важни, те са жизнено необходими. Но не са го учили, нали? Да отидеш като си щупиш крак приятелка да ти го гипсира. Да ти бае, за да ти го лекува. Така че много хубаво да си имаме приятелите, с които да си вентилираме, да си разкажем, така да си споделим, да се оплачем. Проблема обаче какъв е? Приятеля отсреща не е обективен. Да. Той винаги ще е на наша страна, дай Боже, надяваме се. И е много вероятно да почне да ни дава акъл. Терапевтите не даваме акъл. Ние задаваме въпроси всъщност, за да можем да открием и всъщност ти да откриеш какво е онова в теб, което
Разбирам те какво казваш. Всъщност с приятелката, така наречена психотерапевт, проблема, онова, което в началото каза с багажа. Тя си идва с нейния багаж и си го стоварва, т.е. пречупва го през нейната призма. А докато ти самата се учиш да си максимално обективна, чиста, за да помогнеш на този човек. Ама и не само. Ако дойде някой на терапия при мен, аз не го познавам този човек. Така че аз съм обективна, защото нямам никаква представа за живота му изобщо. Ние нямаме лични отношения. Затова ние не можем да работим с приятели, с семейство, роднини, деца и така нататък. Терапията с приятелка работи до там, докъдето да си споделиш, обаче вече когато има нужда да се реши проблема, от сорта на ти отиваш, споделяш на приятелката, имам проблеми с мъжа и тя ти казва, ама разкарай го тоя. Терапевта обаче ще пита, добре, дай да видим сега, на какво ти напомня това? Да. Къде се научи на това нещо? Какво на теб ти дава? Какво печелиш от това да седиш, примерно, в тези отношения? И се слиза на много по-дълбоко ниво. Да можеш да разбереш и оттам вече да започне проблема. Да, и да се реши проблема. И сега последният въпрос, който е най-лесният до момента и който според мен ще отвори новото ни предаване следващия път, когато ще се покани. Как да бъдем щастливи? Най-лесният въпрос. Добре. Да. Значи ти започни сега да отговаряш и си запазвам правото още половин час да ми дойдеш на гости, за да отговорим. Добре, с удоволствие. Как да бъдем щастливи? Като поставим себе си на първо място. Не децата ни, не майките ни, бащите ни, партньорите ни, ами себе си, защото никой друг не ни е длъжен да ни задоволява потребностите и да се грижи за нас. Така че когато започнем да си казваме смело, да си поставяме границите, да си искаме и да си търсим интереса, тогава ставаме щастливи. Добре, Александра, ние сме супер егоисти. Как да не поставяме себе си на първо място? Аз смятам, че всички се поставяме на първо място. Знаеш ли колко е странно? Много хора се поставят на първо място и в същото време адски много са ангажирани с мнението на останалите, с това другия какво ще каже, ама как ще реагира, вече рече, че не са баш те на първо място. Да, тоест ние сме си егоисти, обаче ключовото е това, което каза, да си поставим границите и да си казваме, защото според мен ето това не правим. Да, иначе сме си егоисти страхотни. И контрол фрикс и така нататък. Да. Така че нека го поставим в тази рамка, да е здравият егоизъм. Здравият егоизъм, в който да мога и аз и ти едновременно да съществуваме. Не аз да се натрапвам, защото това вече е егоцентризъм, в който само аз съществувам и ти не ме интересуваш. Аз съм социално животно. Ти си социално животно. Имаме нужда от този контакт. Как мога аз да съм щастлива, задоволена, докато ти също си щастлива? И твоите потребности също са задоволени. Много ти благодаря, че ми направи терапия на този тюркуазен диван. Беше ми изключително комфортно. Да. И наистина си запазвам правото да дойдеш отново на гости. Имаме толкова много неща, които още можем да си кажем и смятам, че бяхме полезни. Благодаря ти. И аз ти благодаря. На гости им беше Александра Алгафари. Мили наши зрители, имайте предвид, че вашето щастие е най-важно и не забравяйте, че красотата и здравето са наше право, както и да бъдем щастливи. Чао, до следващия път!